Почитувани слушатели на македонската радиопрограма од Мелбурн, Австралија. Денес имаме извънредна можност и прилика да имаме еден наш висок и ценет гостин на македонската радиопрограма. Станува збор за академикот или професор, историчар, доктор на науки по историја, академик Димитар Атанасов. Академиче, добар ден и добре дојдовте на македонската радиопрограма од Мелбурн. Здравейте, драго ми е да се чуем. Изключителен комплимент е за мен, че имам възможност да разговарям с македонската общност в Австралия. Все пак толкова хиляди километри ни делят. Видимо сме успели да се разпознаем и да видим някаква идейна близост евентуално. Така, познато ми е мене дека вие дипломиравте историја, историски науки во Софија, потоа имате специализирано во Србија, во Русија, во Грција, Албанија и мислам дека Косово. Точно така. Вашата специализација е за народите и културното богатство, фолклорот. Која е вашата најпрецизна специализација, за да можеме и понатаму да зборуваме околу вашето познавање на историјата на балканските народи, бидејќи секогаш... Най-точно занимавам се с балканска история, като основната посока, в която се старая да се развивам, това е употребата на миналото днес. Тоест, по какъв начин историята се превръща в ресурс, чрез който ние изграждаме обществата си в региона на Балканите в съвремието. Така, професоре, актуелна е состојбата, ситуацијата помеѓу Република Бугарија и Република Македонија. Јас би го започнал нашето интервју со создавањето на Сан-Стефанска Бугарија 1878 година. Нели познато е дека во малото место Сан-Стефано во Турција Русија формираше држава, една поголема држава, голема Бугарија, која зафаќаше простори од Егејска Македонија, Вардарска Македонија, Пиринска, па некаде дури после Корчаш завршуваше на запад. Сега, од тогаш, од 1878 година па до денес, бугарскиот национализам кај властите не да се намалува со текот на времето и современиот живот во светот, меѓутоа впечаток е кај нас, особено кај нас македонците, дека национализмот во Бугарија, кај бугарските власти зборуваме, не кај народот, се зголемува. И сега, кога ние најмногу очекувавме, кога најмногу македонскиот народ очекуваше од бугарските власти да го признае македонскиот народ и македонскиот јазик, тоа не се случи. Вижте, ще се опитам да отговоря колкото мога по-кратко. Когато говорим за Сан-Стефанска България, слава Богу, в българската историография в последните 2,5 десетилетия вече започва да се говори, че този договор представлява външно-политически инструмент на руската имперска политика. Тоест, колкото и на тогавашните българи, на една част от тях да им се е искало българската държава да се създаде в 1878 година като едно голямо творение, това е нямало как да се случи. Практиката не е такава. Ако обърнем внимание към възстановяването на сръбската държавност през 1815 година, тя представлява едно много мъничко, едва забележимо петно на картата. Гърция, когато се реставрира гръцката държавност, също представлява една малка държавичка,
която в последствие придобива облика, който има сега. Тя е била и по-голяма, знаем, непосредствено след Първата световна война. Така или иначе, с Сан-Стефанска България, Русия е имала много ясната цел да образува една лоялна общност между Дунава и проливите приблизително, към които проливи тя има аспирации поне от времето на Екатерина Велика, с ясното намерение да се включи в световната търговия, в обмена на идеите и Русия да започне да се модернизира, т.е. да излиза от битието си на азиатска, изостанала до модерна държава и да започне да се мери с европейските сили. Тази Сан-Стефанска България за десетилетия от там нататък, т.е. от 1878 нататък, се превръща в един блян, в един сън на българската политическа класа. Знаем колко войни са водени с ясното намерение границите на Сан-Стефанска България да станат граници на актуалната българска държава. Това нещо се е оказало невъзможно. Сега, балканските държавности в модерността се създават по различно време. Тоест, една е балканската държавност на Сърбия, която е създадена в средата на второто десетилетие на 19 век. Съвсем друго е съвременната албанска държавност, която се корени от един век по-късно. Тоест, тя е създадена в началото на Първата световна война на практика. И да. Албанската държава 1912 година, не ли? 12-13, да. Тя е създадена точно на прага на Първата световна война, тогава, когато балканските войни водят до разбъркването на османското териториално наследство и предпоставят още един пик на национализма, който в крайна сметка довежда до убийството на Франц Фердинанд в Сараево. Но в онзи момент, в късния 18 и в 19 век, можем да кажем, че не само национализма е бил един полезен и държавотворен инструмент, но трябва да признаем, че без национализъм балканските съвременни държави е нямало как да се създадат. Именно заради това българската държавна идея, сръбската, хърватската, македонската, която също възниква, знаем, в края на 19 век със сигурност. Така. Всичкото това са средства за създаване на национални държави на територията на предишните големи империи, които не се интересуват от тези малки общности, които са в техния състав. Чувствайки се необгрижени, чувствайки незаинтересовани своите господари, народите в Австро-Унгария, в Османската империя започват постепенно да се еманципират. Тоест, този процес по никакъв начин не би следвало да бъде заклеймяван, не би следвало да обвиняваме нашите предци, че са създали националните идеи и че са ги използвали в политиката. Можем обаче със сигурност да заявим, че днес няма османско наследство, което ние да си разделим, няма Австро-Унгария, която да насечем на парчета и да наречем нови държави. Чехия, Словакия, Унгария и т.н. Част от Украйна и какво ли още не. Словения, Хърватска. Словения, Австрия, разбира се, част от Италия, част от Хърватия, част от Сърбия, Румъния. Териториалните наследства вече са разпределени и ние сме се съгласили, че държавните граници, които имаме, са окончателни. В онзи свят преди един век или преди един век и половина, човек обикновено където се роди, там и умира. Хората са пътували много по-малко. Хората са имали много по-малко възможности да сменят гражданството си. В момента аз съм в София, а вие сте в Мелбърн, в Австралия. Така. В Австралия има както австралийци, които са бивши българи, така и австралийци, които са бивши македонци, бивши гърци, бивши китайци и какви ли не. Тоест, хората могат да променят принадлежността си и те са свободни дори да забравят спомена за това, кои са техните предци. Ако това не ги интересува, ако историята не е важна за тях, те са свободни да го заявят. И именно заради това
ако на някого не се харесва живота в една държава и няма начин да промени статуквото, което го кара да се чувства недооценен или по някакъв начин негативно, той е свободен просто да се премести. Живеем ние тук в България вече в Европейския съюз. Всяка една европейска държава ни е обявила за добре дошли. И от тук нататък, ако не ми харесва в България, аз мога да ида в Румъния, в Белгия, в Италия, в Испания, в Германия, в Франция, в Люксембург, където ми харесва на практика. И именно заради това днес национализма е толкова неактуален. Да създаваш вражди между народи, когато имаме толкова много опции, с които можем да конфигурираме живота, който имаме, е просто нелепо. Просто нелепо е, имайки предвид, че особено българите и македонците са два народа братовчеди. Ние сме достатъчно близки, толкова, че вие говорите на македонски, аз говоря на български и се разбираме не само езиково, а и културно. Няма дума от вашата реч, която аз да не разбрах. Надявам се да е същото и с това, което аз приказвам за вас. Така. Едно от нещата, когато беше отворена дискусията преди известно време за вписването на българите като малцинство в устава на Република Северна Македония, беше този точно толкова важен въпрос. Малцинствата всъщност представляват юридическа дефиниция. Малцинството има различна традиционна култура, различни елементи от бита, различни елементи от традиционното облекло, различни представи за произход, което е изключително важно, различни разкази за своето минало. И по този начин то се отличава от мнозинството. С какво се различават българите в Македония от македонците от Македония? И едните и другите казват, че Гоце Делчев е един от родоначалниците на македонската държавност. Професоре, пред да одиме на тоа, сакам да ми кажете правото на македонците, ние се чувствуваме македонци во Република Македонија, па има од македонците и во Егејска Македонија кои се чувствуваат македонци. Имаме ние македонци и во Бугарија, нели? 16, овде имам јас забележено, има пресуди од Европа, нели, за прекршување на човековите права. Сега спрема бугарските власти, зошто ние немаме право да сме македонци? Знаете ли, ще обърна внимание на два аспекта. Първия е свързан с инерцията от времената на национализма, която по времето на късния комунизъм, с навлизането на лявата тоталитарна идеология в криза, беше отново извикан на живот и той се превърна в водещ елемент от държавната идеология, тъй наречения национал-комунизъм. Заради тази инерция, в момента в България има изключително много хора, които настояват, че македонците не съществуват, че те са българи, които са забравили, че са българи, но ние с малко насилие, нали, така с два шамара, ще им припомним кои са, нали, както детето, което направи някоя беля, удрят му се два шамара и в следващия момент то не прави тая беля вече. Тая гледна точка, разбира се, е абсурдна. Всеки е свободен да се определи като такъв, какъвто иска. Особено когато става дума за абстрактни определения. Аз, например, не мога да се определя като нещо различно от биологията си. Не мога да кажа, че не съм висок 1,85 м, не мога да кажа, че лицето ми не е с тая форма и други такива неща. Но мога да кажа какъв съм от гледна точка на съдържанието в главата си. Мога да заявя дали съм българин, македонец, албанец, китаец и въобще такъв, какъвто аз се чувствам най-добре. Това е разликата между традиционното и съвременното общество. В обществото, което някога е било актуално, преди век или преди два, човек е такъв, какъвто се е родил и остава принадлежен на обществото в рамките, на което се е формирал. Смяната на идентичността е нещо ужасно трудно и то става по изключение. За разлика от днес, когато това е рутина. Това правят всеки ден много хора. Само да напомня, че в Великобритания управлява човек, който е бивш индиец, но е не по-малко британец от всички британци
говори брилянтен английски и отгоре на всичкото е член не на либералната или на лейбористската партия, а на консервативната. Да. Така че всичките тези права, разбира се, трябва да бъдат гарантирани. И да, със съжаление отбелязвам, че българската политическа класа през 70-те и 80-те години на 20 век усилва изключително много националистическите настроения на българите като средство за справяне с проблемите на комунизма. Тоест комунизма си решава трудностите, реинтегрирайки един националистичен елемент. Лошото е, че тази инерция продължава да работи и днес. Неприятното е, че все още има хора, които са формирани в онази епоха и за които онзи разказ за историята е даденост, т.е. от него не може да се избяга. Той е така, както тревата е зелена за нас. Те го приемат наистина за явление почти като реда на природата. Това е от една страна. От друга страна ще се обърна към факта, който вие маркирахте. Това, че има издадени присъди срещу българската държава относно пречката определени хора да се заявяват като македонци. Българската конституция е така създадена, че тя не предполага признаването на малцинствени права. Признаването на групови права, според българския основен закон, не е разпознато. Смятам, че това е едно от добрите достижения на съвременната българска правна мисъл. Това елиминира или поне прави първата стъпка към елиминирането на негативното отношение към малцинствата в рамките на България. Тоест, доколкото ние имаме едни и същи лични документи, на които пише българско гражданство, доколкото ние всички сме български граждани, сме принадлежни към една нация, която вече не е етническа, т.е. не са обявени за недобре дошли всички онези, които не са етнически българи, а е нация на паспорта, каквато е, например, френската нация. Едно от големите достижения на Френската революция е това, че издига като основен признак за национална принадлежност гражданството. Именно заради това аз бих настоявал не македонците да получат статут на малцинство в България, а македонците да бъдат третирани адекватно в рамките на възможностите си за културна автономия. Защото в българското законодателство такива опции са заложени. Има безброй културни клубове на общности, които не наброяват голям брой хора. Например, недалеч от дома, в който живея, от който виждате картина тук зад мене, се намира Кюрдския културен клуб в София. Кюрдския културен клуб обединява хората, които се смятат за кюрди. Голяма част от тях са мигранти. Те имат възможност да се събират, да обменят вестници, преса, да коментират събитията, които се случват в техните държави, да взимат отношение към съдбата на народа си. Това за мен е изключително важно. По този начин ние се запознаваме с тези хора. Ние сме в състояние като част от мнозинството да ходим на техни фолклорни концерти, на техни поетични вечери, да се запознаваме с дейци на кюрдската култура. Така. В същия начин аз апелирам да се започне такова едно двустранно общуване на културна база между България и Македония. Наместо тоа, професора, се формираат комисии за историја, заедничка историја. Вие еве зборувате едно како историчар и академик, а од друга страна таму имаме ние две комисии кои не го знам вашиот став, меѓутоа за мене, спрема мене не се тие легитимни да ја толкуваат историјата, односно тие не ја толкуваат историјата, туку извршуваат политички наредби на бугарската власт и на македонската власт. Точно това е моето мнение. За да завърша предишната си мисъл, аз по-скоро съм склонен нито македонците да се вписват в български юридически документи от ранга на Конституцията, нито българите да имат подобни претенции към Република Северна Македония.
Мисля, че това е най-джентълменското споразумение. За нас е Македония. Македония, да. Значи аз също използвам Македония по-често. Когато става дума за юридически случаи, си служа с Република Северна Македония. Когато обаче говоря за народа... За нас е навредливо Северна Македония, особено за македонците в Австралия, ние не можем да го поднесиме, тој збор Северна. Тоа нас ни е како рак. Да. Разбирам ви много добре. Ако някой пожелая утре да си преименуваме държавата, примерно на Южна България. Да, ма тоа беше против волјата на македонскиот народ, тоа беше насилно во собранието на Македонија. Знаете вие како се преименува, со носење пратеници од затвор, па со тепање, па со и него почитуваја референдумот на македонскиот народ. Така да за нас не постои Северна Македонија. Ние во Австралија немаме соработка со властите на Зоран Заев или пак со премиерот на тие северни. Затоа што нашето историско име е македонци, македонска држава, Македонија. Да, македонците и македонската държава са точно така, коректни и аз ги използвам по този начин. Северна Македония, знаете, се наложи поради факта, че Гърция изтъкна един аргумент, на който нямаше какво да се отговори. От 1913 година в гръцката държавна терминология съществува административна област Македония в състава на Гърция. И ако има и държава Македония, това ще доведе до голямо объркване на юридическо ниво. Така че аз също смятам, че държавата е Македония и македонска, но техническото име Северна Македония в някаква степен беше неизбежно. Пак казвам, гърците превърнаха своите доводи срещу Македония в много рационални. Тоест, те не казаха македонците ни крадат историята, както твърди България. Професоре, тоа го наведува и следното прашање. Ако Егејска Македонија или ако вие како што велите Македонија сега од каде што е слободниот дел на Македонија, ако таму како што велат властите народот е бугарски, зошто јас немам слушнато ни една дума бугарска дека тие властите во Бугарија се интересираат за бугарите во Егејска Македонија? Зошто ги напуштија така како сираци? Ги предадоја? Значи, във времената на Османската империя хора от едни общности са прониквали сред съставите на други общности. И особено там, където става дума за славяноезични, българи, сърби, македонци, там границите се прокарват доста трудно. Ако погледнем пътеписите на западните пътешественици, които минават през Балканите, нито един от тях не е твърдо сигурен къде минава границата между българи и сърби. Обикновено тя е някъде между София и Ниш, но между София и Ниш са 160 км. Тоест това е територията на една малка съвременна държава. Това е повече от държавата Косово, например. Така че разбира се, че както е имало българи в Егейска Македония, така е имало и гърци на българска територия, съвременна, имам предвид. Да, няма никакъв спор, че някак си България е направила така, че да не се говори за тези българи. Ма не само тоа, не е агресивна власта како што е агресивна врз Македонија и македонскиот народ. Воопшто тие не бараат ништо од Грција дека нешто има некакви корени таму бугарски. Знаете ли, много е просто. Тук опираме не до идеология, свързана с национална принадлежност, а до прагматични идеи, свързани с бизнес присъствие. Доколкото фирмите, намиращи се в близост до българските националистически партии, основно до една от тях, българската ВМРО, трудно могат да направят бизнес с Гърция. Трудно могат да пробият в Гърция, защото в Гърция и стандарта на живот е по-висок и има закони. И най-важното за тях, всъщност, онзи заден план, онова зад кулисие, както го наричаме ние, дълбоката държава, в Гърция, ако я има,
тя е свързана с съвсем други играчи. В София и в Скопие дълбоката държава успяват доста добре да се сговорят заради факта, че те имат близък генезис. Заради това, че една част от македонската държава през Белград е свързана с Москва, една част от българската дълбока държава е директно свързана с Москва. Именно заради това българската националистическа партия ВМРО прави всичко възможно да държи един висок градус на напрежение в общуването между двете държави, защото конфликта им гарантира добро бизнес присъствие, тъй като той представлява, как да кажа, най-силната карта в играта на карти. В онзи момент, в който противникът тръгне да побеждава, в който нещата започнат да се развиват не както те искат, те вадят тази най-силна карта и просто я показват. Казват, вижте с какво разполагаме. И оттам нататък, който и да стои отсреща, той, разбира се, отстъпва. Той отстъпва. И двете държави, и националистите от двете страни на границата по този начин си правят услуги. Тоест, българските националисти правят така, че в Македония да се говори антибългарски. Македонските националисти, секунда само да си формулирам по-точно мисълта, българските македонци, българските националисти помагат на антибългарското говорене в Македония, а македонските националисти им отвръщат със съдействие, легитимирайки тяхното антимакедонско говорене в България. Какво се получава? Народите се карат, а политическите лидери печелят. Получава се така, че ние се чудим как да намалим напрежението, докато едни други хора, имайки други политически зависимости и други планове в главите си, те правят тъкмо обратното. Те подклаждат конфликта, управляват го доста добре, т.е. те вдигат градуса му и го свалят съобразно договореностите, които са постигнали и в съгласие с техния собствен бизнес интерес. Така че... Професоре, кой е бизнесът, кой е интересът на комисиите историческите комисии? Тие се научници. Како можат тие да го погазат своето знаење, своите образованието, титулата професори, доктори по историја и од македонска страна и од бугарска страна? Вижте, и аз си задавам този въпрос. Но, ако се опитаме да погледнем кои са членовете на българската част на историческата комисия. Първото име, което се набива на очи, е Наум Кайчев. Наум Кайчев, както знаем, беше заместник-председател на ВМРО, българската. Тоест, няма нужда да интерпретираме. Това е факт. Добро. Ангел Димитров е човек, който също е дълбоко свързан с националистическата гледна точка в българската външна политика. Бони Петрунова, археоложката, тя беше заместничка на Божидар Димитров. Божидар Димитров е човека, който казваше, че македонците не съществуват. Той беше един от експонентите на съвременния български национализъм и също така в много добри отношения с лидерите на ВМРО. На практика, българската част на историческата комисия беше дадена на концесия на ВМРО. И именно заради това тези хора защитават интересите на тази партия. Лошото е, че в момента президентската институция на Република България заема същата позиция. Не заради бизнес интереси, а заради факта, че през московската връзка се диктува такъв план. Заради това, че... за Румен Радев. Румен Радев, точно така. На откриването на тъй наречения български културен клуб в Битоля, който не е български, доколкото той е частна организация, той не може да си присвоява името на държавата така. Той не може да се нарича български без да е свързан с институциите на Република България, а той не е свързан с институциите. На откриването му присъстваха Красимир Каракачанов и вице-президента Илияна Йотова. Вице-президента Илияна Йотова
показва съвсем направо отношението на българското президентство към каузата на българите в Македония и към начина, по който България ще се отнася към Македония. Само преди няколко седмици българският президент заяви, че блокадата е паднала, но на практика нея продължава да я има. Тоест, ние само юридически сме сложили един подпис на един-два документа. Практиките на блокадата продължават да са на терен. Ние продължаваме да имаме огромни проблеми заради това. Така че, какво да ви кажа? За съжаление, българската политическа класа демонстрира зависимости. Тези зависимости са видими за една голяма част от българското население и независимо от това, че в българското общество съществува националистическа инерция, една голяма част от съвременните български граждани желаят тези зависимости да бъдат прекъснати. И ако трябва да кажа нещо положително, оттеглянето на Русия от балканския терен и концентрирането на руските ресурси в друга зона на света за нас е един неоценим шанс. Това е възможност ние да прекъснем връзките между Скопие, Белград и Москва, между София и Москва и по този начин да започнем подобряване на отношенията на Балканите. Не само между София и Скопие, а и между други балкански столици и градове. Да, меѓутоа, ќе ве прекинам. До този момент са били в много лоши отношения. Например, между Белград и Баня Лука, Белград и Прищина. Да, сакам да ве прекинам тука, бидејќи ќе ми побегне прашањето. Го спомнавте Румен Радев и блокадата, ветото, дека ние не можеме да одиме. Добро, која е крајната цел на политичарите како Румен Радев? Ако македонскиот народ не прифати условите, не ги прифати на бугарските власти и на историската комисија, ќе влезите Бугарија, ќе влези војнички да ја окупира Македонија, што сакаат да постигнат? Која им е целта, вака имате предвид некој? Вижте, повече от ясно е, че Румен Радев няма да бъде президент до края на света. Неговия президентски мандат свършва след няколко години. Когато бъде избран следващия български президент, е твърде вероятно и Русия да бъде в много по-лоша позиция, отколкото в момента, и на негово място да дойде човек, който е прозападно ориентиран. В момента това задкулисие, т.е. тази дълбока държава в България, прави едно единствено нещо. Опитва се да печели време. Всичките тези поредни парламентарни избори, всичките тези опити да се блокира съставянето на действаща власт в България, действаща законодателна и изпълнителна власт, те не са свързани с това, че България перманентно ще бъде без правителство или че ще се смени формата на управление от парламентарна, ще станем президентска република. Всички знаят, че това не е възможно. Онези обаче, които непрекъснато клатят процесите на стабилизация, които пречат България да получи истинско редовно правителство, което да управлява през целия си мандат. Това са хората, които просто печелят време. И колкото повече в България няма стабилна власт, а управляват служебните кабинети, служебните правителства на Румен Радев, толкова повече тяхната мисия е изпълнена. Тази мисия навярно ще приключи с края на мандата на Румен Радев, ако нещата се развиват по този начин. Но зависимостите няма да прекратят автоматично с края на неговия мандат. Ако ние не положим усилия и в София, и в Скопие, а и в Белград, нещата няма да се развият в наша полза. Между другото, в края на миналата година чухме ключово изказване на сръбския президент Вучич, който каза: благодарим на Русия за подкрепата, но Украйна не е руска. Така че и там виждаме промяна, т.е. на всичките фронтове, на които руската политика се опитваше да нанася щети на Балканите, вече има значителни
промени в баланса на силите. Те са в наша полза. Сакам да ве Ако ги вратам използваме повторно. правилно, нещата ще се развият за нас. Професоре, сакам да ве вратам повторно на македонскиот случај. Дали историчарите од ваша страна и од наша страна играат некаква улога, или прво, знаете ли колку се платени, колку пари имаат земено во джепот за нивната политичка работа? Второ, можете ли да ги споредите овие комисии со комисиите на Франција и Германија, на Полска и Германија? Знаеме дека тие комисии како се одвиват, вие сакам да објасните. Меѓутоа исто така имаме да споредиме, ако вас веројатно и вас ви е напознато, помеѓу Данска и Норвешка. И какви се односите. Сега спрема нашите сознанија во Република Македонија, одлуките на Бујар Османи и на Ковачевски министерот на владата зависат од предлозите, од решенијата на двете комисии. Тие комисии сега го бришат вашиот мозок на академикот Димитар Атанасов, образованието. Значи ќе се донеси една политичка одлука со што вашиот мозок и мојот мозок треба ние да го периме. Вижте, започвам от начало по хронология, както зададохте въпросите. Относно плащането. Всъщност, парите в тази ситуация не са толкова важни. За съжаление, българските академични лица не струват твърде скъпо. Тоест, и 1000 и 2000 евро са достатъчни, за да бъде извършена определена услуга. Докато българската мафия взима повече. Подизпълнителите ѝ с научни титли, за съжаление, струват ефтино. Така че колко пари им се плащат не е най-важният въпрос на света. Важното в случая е, че тези хора застават на една крайно ретроградна, абсурдна от научно отношение позиция, която не издържа на проверката през нито една европейска нормална историография. Приветствам въпроса ви във връзка с френско-немската и френско-полската комисия. Значи, знаем, че още от края на 40-те се започват процеси по преосмислене на историческия разказ в Германия и в страните, които са свързани с най-жестоките събития от Втората световна война. Знаем много добре, че това е първия случай, в който максимата, че историята се пише от победителите, всъщност се оказва тъкмо обратното. Оказва се, че историята се пише от немците, които са си признали, че са победени. Германците, заявявайки греховете си, признавайки прегрешенията си, се оказват водещи в писането на историите. И не губят ролята си до ден днешен. Това е изключително важна практика. Знаем, че тези комисии работят десетилетия. И това се дължи не на факта, че те не се споразумяват, не на факта, че те имат вътрешни конфликти, които са неразрешими. Да, меѓутоа бугарските власти не признават дека цар Борис беше сојузник на Хитлер. Туку велат дека беше административец и дека воопшто не учествуваше Бугарија во нивниот сојуз. А на 1 март 1941 година има ли подписан договор между България и Третия райх? Има. Стои ли подписа на българския държавник под този договор? Стои. При това положение няма дискусия. Тоест България е била съюзник на Третия райх и точка по въпроса. Да, в България по това време управлява не типична нацистка власт, а профашистско правителство, т.е. такова с крайно десни елементи, които обаче не водят до идеята, че в България съществува овластен фашизъм. Факт е, че когато през март 1943 се издава заповедта за депортацията на евреите от Македония и от старите предели, реално опозицията
българската църква и част от управляващото мнозинство. Много е важно да имаме предвид, че на тази заповед се възпротивява и част от управляващото мнозинство. Да, Тоест, това не са само хора, които не са властово представени или на които владиките Кирил и Стефан, не ли? Владиците, хора, които депутата Димитър Пешев и хората около него, търговеца Асенсо Ичмезов и други хора, които са се подписали в полза на спасяването на българските евреи, на спасяването на животите им, защото по това време те вече са доста унижени и с доста редуцирани граждански права. Но това, че в България една такава акция е била възможна и тези хора не се оказват в затвора или в лагер, е ясно доказателство, че режима е профашистски, с ясно демонстрирани фашистски елементи, но не е собствено фашистски. Именно заради това, да, България е съучастник в Холокоста в Македония. Няма никакъв спор. Неотдавна дори български историци, които до този момент отричаха ролята на България в тези процеси и казваха, че ние не сме имали избор, че българските политици по това време са били поставени в ситуация, в която друг е решавал вместо тях. И те заявиха, че така или иначе депортацията е извършена с подписите на български висши държавни чиновници. И това не може да бъде отменено. Никакъв спор, България съучаства в тези процеси. Тъжно ми е да го призная, но е факт. И по начина, по който Германия си призна вината за Холокоста, по начина, по който германските историци успяха, признавайки грешките си, признавайки чудовищните престъпления, които е вършила нацистката власт в териториите, които е владяла, да останат водещи в писането на собствената си история и да направят така, че ние днес, благодарение на работата на тия комисии, да знаем как се пише такъв тип история, така и българската и македонската страна са в състояние да си стиснат ръцете и да кажат: да, ние започваме признание на грешките си. Българите казват: да, ама ако ние си признаем за 1941-1944 година и депортацията на евреите, окупацията и депортацията, македонците дали ще признаят тормоза над българите по времето на Титова Югославия? Ами в крайна сметка признанието на вината не е свързано с търговия. Тоест не аз ще призная едно, пък вие признаете друго и да сме един на един. Това не е футболен матч. В крайна сметка тези отношения опират до освобождаване от вината, до преработване на отговорността, до осъзнаване на това, че зрелият човек и зрялото общество са в състояние да застанат очи в очи с това, което те са свършили. Те са в състояние да понесат отговорността си. И да, българските институции дължат извинение. Смятам, че българският народ днес няма за какво да се извинява. Ето аз, например, съм роден 1981 Не зборуваме за народот, нели така? Да. Аз не съм правил никакви депортации и окупации. Както македонския народ днеска не е гонил българи. Той не е онзи, който през 50-те и основно до 66-та година прави всичките уния неприятни неща, свързани с изтриването на българското в Македония. Да, имало е такава политика по време на Титова Югославия. Съвременните македонци едва ли са били участници в цялата тая работа и доколкото те не са, народа не може да бъде държан отговорен за действията на елита си. Така че македонските институции дължат това извинение, както българските институции дължат на македонците. И според мен това е позиция, от която не бива да бягаме. Време е да започнем наистина да действаме точно по този начин. Така са действали комисиите между Германия и Франция и между Германия и Полша. Тези комисии, освен всичко останало, освен да гледат учебниците, те са правили и много други важни действия. Тези комисии са работили десетилетия наред, както казах, не заради вътрешни конфликти, а заради това, че те са били инициатори на огромни научни проекти, свързани с начина, по който се изследва, пише и поднася историята. Начина, по който се анализира проблема, свързан с етническите, националните общности,
националните проблеми, възникването на националните държави. Една голяма част от академичната литература, която ние имаме в момента, заради която ние знаем тези въпроси как стоят, тя е произведена от дейността на тези комисии, основно на немско-френската. Така че време е Българо-македонската комисия да започне първо да се съгласява с стандартите на съвременната наука. Треба ли да и постои, второ, треба да постои таа комисија? Или пак сметате ли дека подобро е Институтот за национална историја, Институтот на Бугарија за историја или академиите на Македонија и на Бугарија, тие да зборуваат на маса, тие да го решаваат наместо политички и научно? Нели историјата се толкува? Вижте, комисиите, които работят между страните след Втората световна война, те се занимават основно не с това как трябва да бъде изследвана историята, а как трябва да бъде поднасяна на обществото. Т.е. те се занимават с обществено важната история. Основен техен обект са учебниците по история. Така че от тази гледна точка първия проблем на Българо-македонската комисия е това, че тя няма ясен мандат. На нея не е определена точно сферата на работа. Да, тя се занимава с образователните проблеми, но на нея е вменена отговорност изобщо да нормира начина, по който се тълкува историята. Извинявайте, и в България, и в Македония има както съвсем професионални, работещи в рамките на добрите научни традиции изследователи, така има и аматьори, луди, добронамерени, но луди хора. Такива, които говорят за македонци 30 хиляди години преди Христа, такива, които говорят, че египетските пирамиди били построени от българи. На тези хора ние няма как да им забраним да говорят онова, което те смятат за правилно. Пак казвам, голяма част от тях са добронамерени луди. Тях никой не ги взима на сериозно. Те представляват част от шоу елемента в обществото. Те са комедийно забавление за мнозина. На тези хора ние не можем да им наложим ограничения и не можем да започнем онзи, който е казал, че е имало македонска държава 30 хиляди години преди Христа, например, да му наложим присъда с затвор. Това е нелепо. Той не е убил човек. Пак да се вратиме сега. Заради това да. Мандата трябва да бъде върху образователното съдържание. И то не да седим и да пишем заедно учебници, а да създаваме теоретични и ценностни рамки, около които да се съгласяваме. Теоретични и ценностни рамки. Тоест, има ли право в македонския учебник по история да се разказва за цар Самуил, при положение, че неговия племенник казва, че е родом българин? Ами тази територия е до голяма степен върху територията на съвременната държава Македония. Така както в България тракийските племена, одриси и всякакви други присъстват в учебника без те да са българи. Така и цар Самуил има пълното право да бъде в учебника по история на Македония. И за това също не би следвало да има спор, т.е. това е рационален консенсус. Ако друг разказва македонската история, ако французите решат да включат Гоце Делчев в техен учебник по история, дали ние трябва да заявим, че те ни крадат историята? Не, напротив, това е нещо много хубаво, че някой иска да разкаже наш деец и че някой вижда как обществото може да бъде възпитавано чрез примери от балкански терен. Това е хубаво. Јас сакам да ве прашам токму за за вас бугарите што е Васил Левски, за нас тоа е Гоце Делчев. Нема македонец, нема македонец кој Гоце Делчев не го носи во душата и кој не се идентификува со Гоце Делчев. Како бугарите со Васил Левски. Се како може да биде тој и бугарин и македонец и заеднички? Ете, вижте, имаше и една анкета, само за момент да се сприсетам. Значи Васил Левски, се сеќавам, беше на прво место, а Гоце Делчев беше некаде на 54-то, 55-то место. Луѓето
граѓаните во Бугарија не го знаат Гоце Делчев. 55 Христо, како се викаше, Стоичков. Ботев. Не, Стоичков, да. Стоичков фудбалерот Да. е повеќе популарен од Гоце Делчев. Тој е некаде на 10-то место во Бугарија. Да. Што играше за Барселона и за репрезентација на Бугарија. И видите, Гоце Делчев кајва се на 55-то место, а во Македонија на прво место. Сега историците, овие историчарите од комисијата велат тоа е заеднички револуционер. Вижте, трябва да се научим да си разделяме историјата без щети. Трябва да се научим да слушаме историческите извори и волеизявленията на хората от историјата. Васил Левски, независимо от това, че се е определял като българин навсякъде, ние знаем, че той никога не е бил български гражданин. Той никога не е принадлежал на българска институция. През целия си живот той е бил поданик на Негово Величество Османския султан. Ако утре Турция реши да разкаже за Васил Левски в учебниците по турска история и това бъде по подходящ начин поднесено, т.е. като елемент от движенията, свързани с модернизация или разрушаване на Османската империя, тъй като знаем, че не са само националните движения, и в балканските държави е имало хора, които са настоявали за модернизация и за постигане на граждански и политически права по естествен път без революция. Ако се каже, че в единия от пътищата е имало тези и тези дейци, примерно в България Григор Начович и т.н., а пък от другата страна са били хора като Васил Левски, това би следвало да бъде комплимент за България. И няма никакво съмнение, че ако турците решат да обучават децата си на свобода чрез примера на Васил Левски, ние трябва да бъдем повече от радостни. По същия начин, ако ние можем, ако проявим достатъчно зрялост да си разделим Гоце Делчев и да кажем, че той няма никакъв спор, че е първия камък на македонската държавност, че той умира за Македония, че той в писмата си поне на 2 места споменава за македонска държава, нямайки никаква връзка с българската държава. Тоест, Гоце Делчев не дава право на тази българска националистическа интерпретация, според която той иска да се създаде македонска държава, която по-късно да стане част от българската държава. Гоце Делчев не дава такова основание. Гоце Делчев говори за македонска държава. От друга страна, поне на 4 места Гоце Делчев казва, че е българин, етнически. Това също не е проблем. Тоест, ако един човек, който има някакъв етнически произход, се бори за правата на хора от друг етнически произход, за държава, която не е неговата собствена, а за друга кауза, в това аз не виждам нищо драматично. На моята баба, на моята собствена баба, най-големия брат е бил Титов партизанин. Бил се в Югославия на страната на силите на Тито. Но той не е югославянин, т.е. това не го прави югославянин. Това го прави човек, който е искал каузата на Титовите партизани да надделее и Югославия да не бъде окупирана от нацистска Германия. Т.е. той се е борил за една почтенна страна. Една страна, която се оказала исторически перспективна. Гоце Делчев също се бори на страна, която историческата перспектива припознава. Тоест в исторически план македонска държава съществува. И идеала на Гоце Делчев е изпълнен. Този идеал обаче има още една част. И тази част е свързана с демокрацията и с братството между балканските народи. С това да не се караме, да не изпадаме в конфликти непрекъснато, да не създаваме и да не поддържаме конфликти, а да се опитаме да бъдем в добри отношения. Тези добри отношения са постижими и още по-постижими. Не ви слушам, академиче. Ние да отиваме в Македония, вие да идвате в България. Добре дошли сте. Ви благодариме. Сакам уште да кажете збор два околу јазикот, македонскиот јазик
дека ете бил бугарски јазик, а такви примери имаме многу во светот, Норвешка, Данска, еве со англискиот јазик ако го земиме во Британија, потоа Австралија, англиски, и во Австралија се вика Australian English, во Америка се вика American English, Канада, Canadian English, Нов Зеланд, исто така. И сега зошто повторно пак ние мораме да влечиме и да кажуваме или да бидеме понижувани, дека до 44 година татко ми е роден 31 година, мајка ми 27. Дедо ми 1890 година умре 71 година. Со мене живееше, јас со него живеев и со баба ми. И јас како што зборувам вака, малку селски да кажам на дијалект, така си зборувавме и во селото Оптичари. И никогаш дедо и баба никогаш не кажаа дека сме ние бугари, или дека јазикот наш е бугарски, или дека нашиот јазик е српски. Знаете ли, вие сам споменахте преди малко норвежко-датския пример, който на мен ми е любим. Когато се отделя норвежкия език, т.е. когато получава самостоятелна книжовна норма, това става горе-долу тогава, когато излиза първата македонска граматика в началото на 20 век. Първо това става без конфликт, става без унижение. До ден днешен датчаните не твърдят, че норвежкият език е изкуствен и че той е датски диалект. Той е отделна литературна норма. Това, че върху една голяма езикова територия може да бъде създаден един книжовен език, след това част от тази езикова територия да се отдели и да създаде втори книжовен език, не представлява никакъв проблем в историята на европейското и световното езикознание. Това нещо се е случвало нееднократно. На териториите, на които се е говорил латински език, са създадени Франция, Испания, Португалия, Италия, Швейцария и тъй нататък и тъй нататък. Нито една от тези страни не казва, ние сме истинските наследници на латинския език, а вие останалите сте едни долни фалшификати. Няма такова нещо. Како што е со нас и со Бугарија. Точно така, точно така. Нито италианците казват на испанците, че те говорят някакъв развален наследник на латинския език, нито обратното. Даже напротив, така както аз говоря на български, вие на македонски, така като се срещнат италианец и испанец, всеки говори на своя език и те приблизително се разбират. Ако се върнем на скандинавския случай, съществува дори конвенция в рамките на висшето образование студентите от всяка една скандинавска страна да полагат изпитите на своя роден език, ако учат в другата. Примерно, мой добър познат, който е родом от Норвегия, от Тронхайм, е завършил в Копенхаген, в Дания. И през цялото си следване той е полагал изпитите си на норвежки. Защото съществува такава конвенция. Защо да не е възможно студентите от България, Македония, Сърбия, Босна и Херцеговина, Хърватия, които имаме езици, с които можем да се разберем поне до някъде, да не сключат подобно споразумение? Това нещо би засилило образователния обмен, би направило така, че български студенти спокойно да могат да отидат да специализират в Скопие, в Белград, в Загреб, съответно от Сараево да дойдат в София. Вместо да мислим за градивните неща, за онова, което може да ни обедини, за онова, с което ние можем да отговорим на съвременните научни стандарти и на идеите си за подобряване на нашия собствен обществен живот, ние какво правим тъкмо обратното? Стоим в ролята на глашатай на национализма и помагаме на бизнеса на едни определени групировки, които могат да продължат да го правят още десетилетия, ако срещу тях не се вземат мерки. Защото споделих преди малко за ролята на Русия във всичкото това. Да, обаче тази задкулисна роля може да бъде поета от някой друг играч. Тоест Русия може да бъде заместена, ако ние не предприемем мерки. В момента това място е
все по-нестабилно. Русия е все по-далеч от Балканите. Напомням обаче, че недалеч се намира един друг политик с на моменти нездравословни амбиции. И това е турският президент Реджеп Ердоган. Не е изключено всъщност оттеглянето на Путин да доведе до засилване на ролята на Турция. Тази Турция, която в момента не е много препоръчителен политически партньор. Добро, на краю тебе имаме еден саат интервју. Многу кратко, професоре, сакам со 2-3 реченици да кажете за македонците во Австралија, па Канада, Америка, кои не следат нормално. Ние како македонците имаме ли право на самоопределување, самоидентификација и собствена држава и јазик? Всички хора по света биха могли да се определят като такива, каквито желаят. Не само македонците, не само българите, сърбите, албанците, не само ние на Балканите, всеки. Всеки е свободен да бъде такъв, какъвто иска. Живеем в отворен свят. Демокрацията за нас е даденост и ние често пъти пропускаме нейните възможности и пропускаме историята, с която тя е постигната. Демокрацията обаче е точно този инструмент, който ни дава възможност да бъдем такива, каквито искаме. Да, съществува македонска нация, да, съществува македонски език, съществува македонска идентичност. И това няма никакъв спор. И те не са създадени с декрет през 1944 година, и те не са създадени в мазетата на Москва от Сталин и Тито. Всичкото това са лъжи. Лъжи на една националистическа пропаганда, която има за цел да унижи една съседна държава и да накара 1,5 милиона хора да се чувстват зле. Не подкрепям тая гледна точка. Напротив, смятам, че тя трябва колкото може по-бързо да бъде изхвърлена от българската политика и от публичността, да бъде колкото може по-силно потисната, маргинализирана. Така не може повече. Добре. Македонците са македонци. Точка. Добро, јас многу ви сум благодарен за вашето знаење што го споделивте со мене, со моите слушатели, со нашите следбеници на Фейсбукот и на YouTube. И јас себе ве канам и понатаму да ми бидете гостин на Македонската радио програма од Мелбурн и да водиме вакви разговори. Благодаря ви за поканата, беше чест за мене. Надявам се да сме обогатили по някакъв начин радиоаудиторията ви. Така, ви благодарам и јас и се надевам па и дека ќе се видиме во Софија или во Скопје. Със сигурност. Така, всичко най-хубаво от мене. Най-убаво, най-добро убав ден и за вас. Айде, приятно.